Честита победа. Стандартен въпрос като за начало, вашия коментар за двубоя. Ами, рутинен матч. Варея, в момента виждате какъв отбор е. Повечето са юноши. Беше ясно, че ще победим. Въпросът беше с колко ще победим. И все пак, да. Успяхме да вкараме два гола. Изпуснахме още дозина чисти положения. Моваше резултат спокойно да е 4-5-0. Поздравявам Кацаре, вратаря на Варея. Днес отново пази много силно, извади много ситуации. И трудно се играе отбор, като се затворил по този начин с 9 човека пред наказателното поле. Трудно се играе, но въпреки това аз съм доволен от момчетите. Създаваха доста положения. Можеше да спокойно да резултата да е още по-сериозен. Вече споменахте вратаря на противника. Той каза преди малко, ние играем само за да се докажем. Не взимаме заплати, играем за себе си. Но това е в техния отбор проблем. Да ви попитам за коментар за вашите футболисти. Днеска заложихте на доста резервни състезатели. Доволни ли сте от тези, които играят по-рядко? Да, днес играха момчетата, които по-малко са играли през сезона. Да, доволен съм. Имаха желание, стараха се, получиха се хубави неща. Доволен съм. Предстоят много решителни мачове за вас. Кой противник си избирате, ако може да зависи от вас, разбира се, кой би бил подходящ за стила на Витоша, Септември или Дунав? И двата отбора са добри отбори от нашата класа, така че за мен няма значение. Добре, вие поехте отбора през този сезон. През миналата година Витоша беше в сходна ситуация с Верея, не като финансово положение, като представяне и класиране. Сега доста повишихте така, оборотите. Да очакват ли феновете на тима по-добър следващ сезон? Ами надявам се, първо трябва да си свършим работата и този сезон да го завършим успешно. И след това ще мислим за новия сезон.